О, да. О, да. А, да. Сега ще да наеба днес. Ти, ама снимаш гол строежа. Няма да се случи такова. Сега ще дойда във вас и ще убия с децата ти. Ти ще умреш. Ти ще умреш. Детето ще умре. Всички ще умрете. Стой, стой, стой. Стой, стой, стой. Стой, стой, стой. Ти, децата ти и фамилията ти ще бъдете бърци. Сега, чакай, чакай, чакай. Чакай. Чакай, чакай, моите. Чакай. А, ти ще умреш. Прекалено бързо. Ти ще умреш, куче. Ти ще умреш. Стой, стой, стой. Теодора Шпионин, ти ще умреш. Кучетата на страни, те ще умрат. Сега ще виж кой съм аз. Майка ти ще Бобка ми прави. Няма проблем, взех, защото имото и гадки, брат си му ръката. Сега ще видиш как ще бицуваш коя. Сега ще видиш как ще бицуваш коя. Майка ти ще иба в газа. Ще умреш, куче. Ще умреш, куче.